Вероятно сте чели реклама или блог в интернет, който казва, че OSTYHEALTH, масажен крем с формула, която е напредък в природната медицина, помага за лечение на болка, причинена от хронично възпаление, като артрит, остеоартрит, тендинит, бурсит и фибромиалгия. И целта на това видео е да ви каже защо трябва да слушате тази информация. OSTYHEALTH е всичко това и още. Но е важно да предупредим, че с нарастващата слава на този продукт на пазара има много фалшификатори. И за да се гарантират обещаните резултати, е необходимо да се гарантира оригиналността на продукта. И за да ви помогна, ще оставя връзката към официалния уебсайт в описанието на видеоклипа и в коментарите. Завършете регистрацията си и гарантирайте резервацията на вашия апартамент. Представили ли сте си някога да можете отново да играете с вашите внуци, деца и племенници, без да се чувствате ограничени от болки в ставите? Възможността да се върнете към спорта, който сте обичали толкова много години, или дори тази проста домашна задача, която вече ви кара да очаквате болката, която ще почувствате, след като го правите. Отговорът на вашите проблеми е тук и се нарича OSTYHEALTH. Но какво е OSTYHEALTH? OSTYHEALTH е формула, която представлява напредъка на естествената медицина, разработена от специалисти по здравето на ставите, предназначена да осигури незабавно и трайно облегчение на болките в ставите, които ви измъчват толкова много. Това е ключът към поздравословен, по-активен и по-щастлив живот. И защо трябва да използвате OSTYHEALTH? Естествените съставки на OSTYHEALTH действат бързо, облегчават болката и възпалението за броени минути. Не става въпрос само за временно облегчение. OSTYHEALTH насърчава регенерацията на ставите, осигурявайки дългосрочно решение. Артрит, артроза, фибромиалгия, подуване, възпаление, бурсит и други болки в ставите са латентни и много сериозни проблеми, но те не могат да ви попречат да живеете най-добрия живот, който може да предложи. Погрижете се за здравето на тези, които обичате най-много, възползвайте се от 50% отстъпка на официалния сайт, получете продукта в уюта на дома си и плащайте само след получаване. OSTYHEALTH се състои от висококачествени естествени съставки без вредни странични ефекти. Ще си възвърнете свободата на движение, която сте смятали, че сте загубили завинаги, което ще ви позволи да възобновите любимите си дейности. Със здрави стави ще се чувствате по-енергични и оптимистични, подобрявайки качеството си на живот. OSTYHEALTH е необходимият пробив за проблема, с който се сблъсквате от дълго време. Това са последните партиди, предоставени директно от производителя. Избягвайте търговски данъци и се възползвайте от възможността да осигурите офертата с 50% отстъпка. Продуцентският център ще се свърже с вас, за да ви предостави цялата информация за продукта и да потвърди вашата резервация. В рамките на няколко часа продуктът се доставя до дома ви, а плащането се извършва само след получаване на продукта. За да получавате още здравни съвети, абонирайте се за канала, включете известия и оставете харесване. До по-късно!